Разширява се достъпа до месечни помощи и целеви средства за отопление. Ще се кандидатства не само по постоянен адрес, но и по настоящ, казаха от регионалната дирекция социално подпомагане в Русе. До сега се кандидатстваше само и единствено с постоянен адрес, което ще доведе до редица облекчения относно регистрация, адресни регистрации и ще имат възможност да се разшири кръга от достъп до помощта. Промените в закона касаят и хората, извършили дарение. От 11.11. тази година ще имат право на подпомагане, ако стойността на сделката е до 3900 лева. Новите условия за получаване на помощи ще улеснят и достъпа на хората до 30 години. До настоящия момент лицата до 30 годишна възраст се подпомагаха заедно с съвместно живеещи родители като доходи. От 11.11. ще имат право на самостоятелно подпомагане на основание на техните доходи, без да се вземат под внимание доходите на родителите. В закона има и нови условия за лишаване от социални помощи. С промените се определя нов 5-годишен период, в който ще се проследява повторен отказ за полагане на обществено полезен труд. Ако се установи такъв, ще бъдат лишавани лицата от помощи за срок от 2 години. В Русенска област близо 6000 души са получили целева помощ за отопление през тази година.